И тъй, господа, пристъпвам направо към целта. Аз, както знаете, съм стар военен и не обичам дългите речи. Господа, и нашият малък провинциален град се събужда. И в него захващат да стават хубави работи. Господа, млади, симпатични госпожици и кавалери от нашия град се събраха и решиха да основат музикално дружество и го нарекоха Кавал. Аз, като председател на училищното настоятелство, одобрявам тази идея, прегръщам я и ръкопляскам. Музиката, господа, е нещо величествено. Музиката облагородява човека, възнася го, преповдига го. Аз го знам това по личен опит. Знаете, когато бях военен, както вече знаете, когато се връщах от учение с моя ескадрон и като викнах на момчета "Запявай!" и всички запяваха. Едно такова настроение така се получаваше. И не само у войниците, а и у конете. Животни, но и те. Да. Господа, музиката е нещо величествено. Музиката, както казах, облагородява човека. И целта на дружеството Кавал е цел такава, величествена. Господа, дружеството Кавал има за цел има много хубава цел. Сега, ето да, господин Любинов, той ще бъде ръководител на това дружество. Той може да каже каква цел си поставя дружеството Кавал. Имате думата. Господа, целта на нашето дружество, господа, целта на нашето дружество е песента. Какво е песента, господа? Защо е песента? Като дъх на теменуга, като глас на чучулига, песента ще ни опойва и сърцата ще въздига. Слънчевата ласка и ръка на майка мила към доброто ще ни тласка и от зло ще ни закриля. Като слънчевата ласка и ръка на майка мила към доброто ще ни тласка и от зло ще ни закриля. Ще запее обществото, ще си пей и ще се радва, и ще дойде тържеството на любов, добро и правда. Ще запее обществото, ще си пей и ще се радва, и ще дойде тържеството на любов, добро и правда. Какво ми пеете вие? Какво ми пеете? Всичко това на мене не ми трябва. Защо бе, Чунчев, да ли обясняваме целта сега? Аз приказки неща. Щом сме решили да изпращаме децата си, т.е. дъщерите си. Аз искам да знам с кого ще се събирате там. Кои ще влязат в дружеството. Това искам да знам аз. Ще знаеш. Кажи, да, прочети членовете на дружеството. На първо място имаме с госпожиците ли да почне или с господата? С госпожиците, разбира се. Дамите не ми трябват мене. Ония приятели искам да ги видя аз. Мъжете, тех ми дайте вие мене. Кажете им имената. На първо място имаме... Не ми е удобно. Господин Любенов. Йосиф Чунчев. Банков чинов. Приема се. Ти какво ще кажеш? Приема се. Приема се. Никола Сапунджиев. Адвокат. Онова младото ли? Да. С остригата глава. Отворено момче. Той една година откак адвокатства, а пари направи.
Приема се. Да, приема се. Приема се, бе, то. Иван Мандовски, агроном. О, ама и него ли, бе? Ма много е дебел. Вижте, Дебел ми се види. това в музиката се цени. Дебелият човек събира много въздух. И има сила, издържа. Приема се, бе. Щом издържа, приема се. Доктор Христо Кондов. Кой? Конският доктор, кой? Господин Кичич. Вижте какво, господа, това момче не ми хареса на мен и аз предлагам да не се приема. Защо? Докторът е млад, интелигентен човек. Да, господин Бубев, но той страни от нас, той не дружи с нас. Да, и знае само да се присмива и такъв един лош. Аз мисля, че господин докторът не е твърде музикален. Няма глас. Какъв глас той мече като котен глас? Вижте какво, господа, доктора е от 2 месеца в нашия град. Обаче не можа да се сближи така с гражданите. После това месари, това касапи, това млекари съсипал хората от актове, бе. Има оплакване по негов адрес. Доктора действа съгласно законите. Добре, бе, Бубев, разбирам, обаче в такъв малък провинциален град, като нашия, с патриархални нрави. Не пива, бе, не пива. Доктора да се приеме. Аз съм възмутен. Не мога. И жена ми също е възмутена. Аз, знаете, съм казал на дъщеря ми Евгения, викам, да не съм те видял, викам, с този тип, ще ти скъсам очите и ще ти скъсам. Господа, жена ми беше принудена да вземе Евгения сега в чифлика. Само да я запази от този тип. Моля се. Какво искаш, бе? Това са лични работи. Ма разбирам, обаче аз бях принуден. Даже казах на един негов приятел, викам да кажа за твоя приятел доктора. Много да не се мотави около нашата квартира и да ни запад прозорците. Някой вечер ще излеза, викам, с сапета. Аз имам една черкеска сабя. Не е тая, друга е. Ще го накълцам на парчета. Сега, господа, искам да се разберем. Господин доктор Христо Кондов приема ли се за член или не се приема? Не се приема. Приема се. Не се приема. Приема се. Не се приема. Продължава нататъка. Господа, новина! Голяма новина! Само между нас да си остане, да не се чуе после, че издавам тайните на банката. Каза какво извика? Днес, господа, в нашата банка се получиха 3 милиона и 700 хиляди лева. Едно съндъче банкноти. Как? Съндъче? И знаете ли на кого? Кого? На името на доктор Христо Кондов. Кой? Доктор Кондов, ветеринарният. Не може да бъде. Директорът сам ми съобщи. Докторът получил наследство. Сега целият град го поздравява, а той зарадван, смее се. Да е грешка. Няма. Пратили го в гората да го изядат мечките, а той се връща с 2 мечета под мишница. Господа, предлагам доктор Христо Кондов да бъде приет за член на дружеството Кавал. Или не? Предлагам доктор Христо Кондов да бъде пригласен за почетен председател на нашето дружество Кавал. Не може, не съм съгласен. Ако ще протестирам, ако ще. Това е партизанство. Как така одеве не го искахте, а сега го приемате? Аз такива работи не мога да търпя. С Богом! На той Кавалче ще му се чуе скоро гласа! Аз тебе ще слушам. Доктор Кондов е най-хубавият ни кавалер. Такъв елегантен. И такова нежно гласче има, като на котенце. Звънче? Господа, докторът минава! Да! Извикай го! Докторе! Той изтрах му да доди насам, защото го бех сплашил с сабета. И бъдем внимателна! Сядайте, господа, да бъдем внимателни към господин доктора. Тук господин доктора. Честито, докторе, честито, щастливи сте, че сте сред нас. Че в обществото гласовито се влива ваши меден глас. Какво е планина без горди зъбе? Какво е рално без работни воли? Какво са клоните без мощни дъне? И ногтите без ключов сол? Елоте, докторе, елоте, бъдете с нас, бъдете с нас.
за наш почтен и председател. Не зная по-добър от вас. Какво е планина без горди зъбе? Какво е рало без работни волни? Какво са клоуните без мощни дъне? И нотите без ключа сол? Честито, докторе! Господа, аз не разбирам. Току-що ви избрахме за почетен председател на дружество Кавал. Но, господа... Докторе, в това дружество влиза най-отбрано общество. Ето, госпожица Фанка, госпожица Христина... И госпожица Евгения. Да, и дъщеря ми. Докторе, само вие можете да станете председател. Но аз... Не, какво говори? Моля ви се, сядайте, моля ви се, сядайте. Аз като че ли нарочно съм знал и наредих да се изстуди малко бира. Марике, дай бирата, моите, бирата там, де съм приготвил. Извинявайте, че се разпореждам аз сам, господа, обаче госпожата я няма и аз съм сам вкъщи. Ма къде е госпожата, господин? Чифлика. А госпожица Евгения? И госпожица Евгения, дъщеря ми, и тя е там. Не за друго, докторе, ами така малко да промени въздуха, зато я изпратих там. Наливайте, моля ви се, наливайте. Не са церемонията, кой колкото си иска, да не мислите, че ви са свиди бирата. Сядайте, ето на вас. Господа, днес дружество Кавал получи, тъй да се каже, своя живот и своето кръщение. Под ръководството на господин доктор Христо Кондов, нека дружеството да цъфти и да процъфтява за чест и слава на нашето мило отечество. Пардон, бе, аз май избърках, понеже съм военен, нали, аз пак военните работи. За чест и слава на нашия малък провинциален град. На здраве! На здраве! Добре, седете, бе, господа. Само да не стане като едно времешното наше дружество. Кое е дружество? Ами основахме на времето, като бяхме млади, дружество Френска реч. Основахме дружество и какво стана? След една седмица се ожениха две двойки. После още две, после още две и най-после... Най-после дружеството се разтури. Да не стане същото и в дружество Кавал. Защо, ако председателя даде пример? Да, разбира се, ако председателят даде. Защо, бе, такъв млад и симпатичен господин? И богат. И богат. Вижте какво, дайте в личните работи на хората да не се месим. Сега, колко пари има, това си е негова работа, бе, Кукичков. Що се месим и ние? Ние да гледаме обществените работи. Обществените работи, това е най-важната работа. Ето аз, например, като председател на училищното настоятелство, мисля, че съм направил каквото мога, дал съм своя дял. Ето, построих на новото училище до казармата. До казарма той го построи. Увеличиха приходите на училището, 18 представления дадахме. Ето, доктор, например, утре ще държа аз първата си предизборна реч. В зала Съединение ще държа тази реч и слагам кандидатурата си за кмет. Защото вижте какво, бе? Какви кметове имаме ние? Ние с вас, господин Баслав. Знаете ли, когато интелигенцията, така да се каже, златната младеж е зад гърба ми, аз чувствам крила. Знаете ли, чудеса мога да направя. И ви казвам, изберете ме само за кмет, след месец-два целият град ще пее. И мало, и голямо, и старо, и младо, всички ще пеят. Дайте, господа, споменах за песен и нещо ми се припя. Позволете ми да спее една песечка. Да, позволете. Ах, полигона, ах, ескадрона, очи горят, коне пръхтят, забей. И песента излита, и чатка ме скопита, и всяка срещната мома се смей и руменей. Полигона, ах, ескадрона, очи горят, коне пръхтят, забей. И песента излита, и чатка ме скопита, и всяка срещната мома се смей и румене. Гости! Да, пълна къща с гости, госпожо. Много ми е приятно.
Че за къде сте станали, че поседнете де? Ама ние вече бяхме станали. Защо да ви безпокоим, госпожа Помече? Вярвам поне, че моят мъж се е отсрамил. Той като остане сам, знае да се разпореди. Чакайте, що сте тюти? Останете, бе! Ма виж, що са такова, докторе? Остани, бе! Аз съм такова. Докторе, довиждани, пак запоете! Запоете пак! Каква е той? Бира. Бира, да. Да финке. Гости, песни. Да финке. На какво прилича тук? Да... Моята къща, кръчма ли е? Не, ма да финке. Моята къща хам ли е? Не, да финке, основахме дружето кавал. Не ми трябват мене ни гайди, ни кавани. И оня никаквец, доктора, как е посмял да прескочи прага на къщата ми? Да финке, има новина. Не те е срам. Поканил си човека жени, и аз си виж белите косми. Ще ме замайва пак новина. 3 милиона! И 700 хиляди лева! Какви 3 милиона? Пристига Чунчев и казва, банката са получени пари на името на доктор Христо Кондов 3 милиона и 700 хиляди лева. Ветеринарния. Не може да бъде. Целият град го говори, да финке. Че аз го мислих гол като фурка. Глупак тапак. Защо го пусна да си отиде? Ами нали те ще хукнат сега по дире му? Да, ще хукнат. О, Боже, те ще го разкъсат, те ще го погълнат. Да. Ама аз няма да им го дам, няма да им дам доктора. И аз имам дъщеря, и тука. Влез. Добър ден, докторе. О, ти си заета, ама прощай. Минах назад, бе реко, чакай да го видя нашото докторче, тук ли е, как е? Работи циги. Да, влезте, сеньор. Абе, не съм мигнал, докторе, цяла нощ, бе. Ще знаеш, лежал съм с отворени очи, като един заек. Тъй ли, какво ви се е случило? После ще ва прегледаме. Не за преглед. Докторе, бе, какво смяташ да прави с парите? С кои? Защото сумата ни е малка, голяма пара е това. С кои пари, бе? Милионите. Милионите. Тарасо, изведи ги. Кажи на другите, че прегледа продължава след обед. Забавяй се, бете, да се... Не, няма какво да сядам, докторе. Викам сега за плика, защото сумата е голяма, то сега не е тъй дребна работа, че да такова. Да. Какво смяташ да ги правиш, леко? Ей, зато има и фанало съм. Една част смятам да раздам на бедни. Бе, не се шегуе, бе, доктор, ще даш парето и бе. Също така смятам да направя една фабрика. Каква фабрика смяташ да правиш, доктор? Жена да си остане фабрика за човеци. Как? 10 ще претапяме, един ще изкарваме, ама като хората да е. Слушай, докторе, не се шегуе, дай да поговорим сериозно, бе. Добре, да поговорим сериозно. Сега, докторе, в нашия град, нашето околие, де, голям килипир има в едно нещо. И какво? Една такава фабрика за олио да отворим с тебе, докторе. От тебе капитала, от мене труда. Съгласен ли си? Идеята не е лоша. Бе, какво говориш ти? Пари ще падат, бе, докторе, пари, бе. Ти мене не ме гледай. Аз съм пенсионер, ама съм здрав. И аз зъби. Намира ти махана, че си конфискувал месото на касап. Конфискувай, бе! Конфискувай, бе! Да, пардон. Нали ги знае, бе? От умрял добитък салам правя. Аз конфискувам само разваленото месо. Карай, бе, карай, не бой се, бе. Ей, докторе, нека се научат да ядат зеленчук магаритата, бе. Ами ще им даваме олио, дървено масло от нашата фабрика и работата ще върви. Ей, докторе, като направим уния кутии, уния шишетъч, като налепим по тя уния етикети олио тасо. Олио тасо? Търговска хитрост, докторе. Италианското сасо. Нашето пък тасо. Нали, аз съм тасо. И ще върви като италианското. Ей, слушай, какво ти прикавам. Поръжа пава, докторе. От мене работа искате са. Да, вие всичко сте обмислили. Бе, какво говориш ти, бе? Всичко, докторе. Аз се сега че гледам цялата фабрика, той зданието, коминя, всичко. Една отгоре, прямо тримина фирма с големи букви. Фабрика за растителни масла, олио тасо
на Т.Н. Кукичков сие. А той сие, знаеш какво значи? Той значи, че си му съдружника. Ма само ние си го знаем това с тебе. Съгласен ли си? Съгласен си. Значи, докторе, това за фабриката тайна. И да се пазиш от Масларски. Той е Масларски. Ай, аз пак ще виждам, докторе. Извинявай, че малко да държа. Значи, аз ще виждам пак клеми. Ай, да виждам крилата. Влез. Докторе, още гости искаш ли? Добър ден, синьора Фъргова. Добър ден. Добър ден. Добър ден, драго ми. Заповядай. Мерси. Моля да седна тук до теб, докторе. Мерси. Благодаря. Докторе, знаеш ли защо сме дошли? Ами да ти кажем, че записахме нашето Миче в хор Кавал. Дъщеря ви? Дъщеря ми, Мичето, да. Ама защо сте го кръстили Кавал, докторе? На кавали ли ще свирите? Мъжът ми път тук си гледа часовника. Той е седнал, не седнал. И се часовника. Работа имам. Ами работа. Никаква работа няма, ми ще ходим на лозе. Да. Ние затова, доктори, сме и дошли да те поканим да дойдеш с нас на череши. Ако знаеш, докторе, колко череши имаме. Ау! И те родили. Кой е родил? Черешите са родили, да. Черешите. Толкова много череши, че листя няма толкова, колкото череши. Айде, докторе, ставай да те водим на череши. Бих дошел, но... Да. И защо, докторе? Айде, докторе, ела да видиш колко хубаво ще прекараме на лозата, но да видиш и пчелите на мъжа ми. Вие пчели имате си. Да, имам няколко кошера. Система да дампла. Да. Те са модерна. Никаква система. По тази система не сме видяли една капка мед. Пък и кокошките има и тя същата система. А вие кокошки ли имате? Да, няколко лехорни. Лехорни, да. Но кокошките му не са лоши. Това кокошка ли е, докторе? Това е пуйка. Това е пуйка, да. Аз помисля, че това е кокошка. Да. Кокошките му, викам, не са лоши, обаче той ги бърка. Да, извинете. Той много ги бърка и тук ги гони час по час да види дали ще снасят яйца. Доктор, ела да ти пошушна нещо на ухото. Айде, докторе, да те водим на череши. Съжалявам, госпожо, но не мога да дойда. Много ми е мъчно, докторе, да не би да имаш намерение да отиваш да слушаш Масларски. Не мисля да хода. Тя Евгения нещо не била много добре, чух. На чифлите е завели, нещо болна била, не знам какво, що. Ами, да си кажа нещо на ухото пак. Кашли. Да, кашли. Иначе така на вид това момиче много хубаво, обаче... Синьорина Евгения е много хубаво момиче. Хубаво момиче, обаче болно. Пък и майка му ще така да кажеш строга жена, но как не я научи да похване нещо, Как не я научи да похване работа? Ами Евгения игла не може да похване. Тя деца вика чиниите с ръкавици ние. Айде, доктор, ставай да те водим на лоза. Айде, Мичето ни чака и тя ще дойде с нас. Знаеш колко много ще се зарадва. Мичето ми е много мила, колко е мила, колко е благородна, колко е добра, колко е умна и колко идва всичко отраки. Сега е решила да учи италиански. Вика, докторът много знае, казва хубаво италиански да говори. Искам, казва, аз да науча и той да ми преподава уроци. Госпожо, не мога, много съм зянет, сега има много животни, не мога. Аз много ти се моля, много държа така ти да й преподаваш по италиански. Мичето е много добро същество, много благородна, толкова нежна душа. А как хубаво свири на китара, а как хубаво пее. Тече поточе, край поточето полянка, над поточе и полянка, черешова тънка сянка, на черешата
докторе, ставай да те водим на лазе. Оставете, не мога, синьора. Колко жалко, докторе, на Мичето ще й бъде много мъчно, обаче обещай ми, че Обещавам. ще ни дойдеш у нас на гости в къщи. Обещаваш ли ни, докторе? Ще те чакаме. Идват още гости, кои ли пък са? Сигурно са някои кавалджи пак. Докторе, чакаме те утре непременно. Довиждане обещаваш, нали? Хайде. Цяла войска! И се кавалджи! Поседнете малко. Да се вървим, Фанки, че да оставим място за нас. Отиваме на лозе. И кога ще дойдем и ние? Казват, че сте имали много череши, а? Няма, Христино, няма. Зърно няма, да. Хайде, довиждане. Довиждане, доктор. Добър ден, докторе. Добър ден, докторе. Добър ден. Господин Любенов, що плачеш? Докторе, тъй ви трябваше. Ние бяхме госпожица Христина и ви чакахме да дойдете. Да ни донесете бомбони и шоколад. А вие не додохте. Може ли тъй? Годиник сте. Виж го ти как приказва. Оставете го, ще се шегува пък. Малко не се шегувам. Ама слушай, ще се разсърдя наистина. Що? Той е пръстен на кого е? Моя, как тъй? Че пита как тъй. Ами я виж на твоя пръст. Кой е той пръстен, не е ли моя? Наистина. И как тъй? Не разбирам. Ама аз ще се разсърдя. Докторе, с нощи не бяхме ли на бирария? Бяхме. И като си отидаха всичките посетители, ни останахме сами. Помните ли, що стана? Помня. Полегнах на масата и позаспах. То беше после, докторе, после. Първо вие отидохте при госпожица Христина, седнахте до нея, взехте ръката и казахте, че я обичате много, че сте я обичали от коле, че ще я обичате вечно. Не помните ли, доктор? Не помня. И след това извадихте пръстена си и го сложихте на пръста на госпожица Христина. Той не е. И след това станахте и казахте високо, че пред Бога и хората вие сте сгодени с госпожица Христина. Той не е било. Докторе. Ма след това вие заспахте. Да, той помня. Но то беше после, докторе. Не, господа, господа. Знаете ли, това е било просто така на шега. Но престанете, докторе. Не е било на шега, то е било една глупост. Нали разбирате, човек като е под влиянието на алкохола и прави глупости. Много се извинявам, дайте ми пръстена. Ма вие сериозно ли говорите? Дайте ми пръстена, сериозно. Всички е сериозно, дайте ми пръстена. Как сериозно? Вие ме убивате, вие ме унищожавате. Дайте ми пръстена. Докторе! Няма да ме щупите, дайте ми пръстена. Дайте си ми Вода, чаша вода. Дайте вода. Оставете я. Христина, моля ти се, успокой се. Отидете на страни. Госпожица, вижте. Оставете и дайте на страни. Христина, моля ти се, успокой се. Много книги имате. Да, много. И всичките италиански. Италиански. И аз като Мичето бих искала да взимам уроци по италиански, ако се съгласите да ми предавате. Бива ли? Бива, що да не бива? Ето една хубава книга. Много хубава. Да я взема ли? Вземете я. Остави книгата. Интригантка. Аз? Ти си интригантка. Ти измисли цялата история. Ти смени пръстена на доктора, докато спеше. Не аз. Срамница! Срамница! Да си вървим, Чунчев. Довиждане, докторе. Насила искаш да се сгодяваш. Ще ти приседнат милионите.
Чуче, стига плакай. Влез. Добър ден, докторе. Добър ден, сеньора Масларска. Заповядайте, седнете. Чудни работи стават, докторе. Срещам госпожица Фанка с Чунчев, хванали се под ръка. Бързат ли бързат? И знаете ли, не те, ами аз трябваше да ги поздравя. Не вярвам да е било нарочно, сеньора. Нарочно е, нарочно. Ето, и госпожица Христина не смята за нужно да се поизправи. Едно време ние се срещахме с кавалери само в присъствието на майките си и на бащите си, а сега... Госпожо, нямате право да ми правите забележки. Имам, че съм по-стара. Докторе, аз пак ще дода. Помислете си. Любенов да вървим. Вие не забравяйте, че сте учителка и че мъж ми е председател на училищното настоятелство. Въобще не ще да знам. Утре ще си получите заповедта за уволнение. Докторе, за какво беше дошла при вас тая? Госпожо, ужасна история. Да? Снощи бях на Бирария. Там беше госпожица Христина, господин Любенов и госпожица Фанка. Пихме доста. Аз не зная как е станало, не помня. Може би съм го направил на шега. Ама какво, докторе? Дал съм, тъй казват, на госпожица Христина моя пръстен, пък тя ми дала нейния. И сега тук дойде и каза, че ние сме били сгодени. Сеньора, вода. Не искам вода, не съм жедна. Ах, тия хора! Аз чух за той, обаче не вярвах, нищо ми няма на пулса. Сериозно, нищо сериозно няма, госпожо. Ох, докторе, тия хора ще ви уморят. Но не ви казвам, няма нищо не се случва. Ама как, докторе, мъжът ми нали ми разправи за вашите занимания с микроскопа, тук където гледате вътре в тая тръба. И аз си викам, ето най-после един способен момък и сега да ви оставя на тия хора, не. Не, нищо не се е случило. Какво? Какви сте я говеда? Кой муши там? Какво е това? Това са клиенти. Знаете ли, за първи път имам толкова клиенти. Докторе, вие ще дойдете у дома. Ще живеете вкъщи. Аз ще ви дам стая. Ще ви подреда всичко. Ще имате стая, ще имате кабинет и тишина. Но около вас ще се ходи на пръст и вие само ще гледате тук в тази тръба. Вътре ще гледате микробите. Но, госпожо, трябва да си помислим. Ама няма какво да мислите, всичко е решено вече. А вечер, като си свършите работата, така ще излизате с Евгения да се разхождате. Аз няма пускам с никой. Но като с вас така интелигентен човек, мога да й позволя да се разходи. Хайде, свършено, но тръгваме. Трябва да кажа на хазаите да се... Ама не берете грижа, аз ще кажа всичко. Хайде. Но коридорът е пълен с хора, госпожо. И какво? С животни. Не ме е страхото и нека ни видят безсрамници такива. Да. Хайде, вие пред мен, аз след вас. Не. Подир вас. Вървете смело. Айде, доктор, не ходиш. Добре. Чакаме тук да ги мене. Не е до векич. Айде, заповедай, ела. Танка дюлагерче думаши, дюлагерче парволи бе. Много ви върви, докторе, много ви върви. Заклан съм. Люто марани в лявото крило. На който не му върви картите. Върви му в любовта. Ма ти май нещо крадеш или те ми се вижда. Не, те ми се вижда, те ми се вижда. Сега нямам пика. Всичко тебе, всичко тебе. Не ми си играй, вече омръзна. Къде? Не, докторе, не бе, вратата е закличена. 3 часа седим тук, заключени с едно с убийци. Извинявайте, сеньор Масларски, аз не съм очаквал такова нещо от вас. От вчера живее тук и веднага да ме... Нищо, докторе, мислиш ли, че жена ми нарочно ще вземе да закличи вратата? Случайно го е направила, тя и друг път го е правила това нещо. Как и друг път го е правила? Ти и друг път ли го е правила? Да, то е друго. Ма заключвала и друг път? Да, ма то за друго, дай да не говорим на тая. Ами тогава ще отворя Вали, имам работа си, Леонос. Ма знам, бе, брат, че не де, доктор, душата се боля, бе, гълъб човек, не за друго, заради мен го направи. Ела тук, си тук, бе, не дей. Жена ме и сега ще доди. Сини, докторе. Ей, какъв дъжд вали навънка. Доктора да ти кажа с моята баба какво се случи, бе. Бог да я прости, баба ми. Отишла на църква, да играем пак на карти, а? Нищо карти. И отишла и седнала в трона, там, дето седат старите жени. И да вземе да заспи. Гледай, бе, гледай как шляпа, бе, дъжд вали. Аз ще взема да е строша тази. Докторе, секунд, моля се,
докторе. Иди, моля се, докторе. Иди, удържате се, моля. Иди, братче. Жена ми за една струшена чиния, знаеш ли какво прави? А пък ако вземе да струшим вратата, отиди. Какво ти стана? Какво ти? Нищо. Не исках бе. Дали те повреда нещо вече? Сядай, докторе. Не знам. Дай, ако струшим вратата, отидахме и двамата. Иж да ни се мяркаме. Така. За какво да приказвам? За бабата. За бабата приказвам да кажем така ще щеш карти. Та седнала баба ми, значи в трона, да заспи, бе. Да заспи. Излиза попа, излиза клисаря, а тя спи и я закличи. Ей, чувам стъпки. Ето на, спасени сме. Тафинка иди. Евгенио! Как дойдохте в този дъжд, бе, моите момиченци? Дъждът сега е злато, пък ние не сме сол да се стопим. Евгенио, запознайте се. Господин доктор Кондов, нашият квартирант, Евгения дъщеря ни. Вие се познавате, нали? Знае се. Ама, Тафинка, какво има? Ма ти какво направи, ма? Какво стана? Да вземеш да закличиш вратата. И ние с доктора 2 часа като арестували тук. Да съм заключила? Да. Не е верно, вратата беше отключена. Не, Тафинка, закличена беше вратата. Аз пък ти казвам, че беше отключена, бравата заяжда. Да. Все ще измислиш нещо. Те ли се, то бравата било. Абе, вие от Чифлика ли идвате? От Чифлика ходих да я доведа. Излизаме от селото. Дъжд, щяхме да се изставим. Ами, седнете, майка, седнете да си поговорите, пък аз да отида малко да си почина. Само да си поговорят, нали? Ела сега да ти кажа нещо, ела тук да ти кажа нещо. Да седнем, бе? Ела тук ти казвам, ела. Ти от дома, наш квартирант. Ами нали виждаш? Как ти стана, не разбирам. Абе, чудо стана. Вътре в 2-3 дни станах председател на дружество Кавал, ваш квартирант и милионер. Милионер? Милионер. Нима имаш милиони? Ами нямам никакви пари, пукната пара няма. Значи, отиваме една сутрин в банката. Влизам вътре в банката. В това време съвсем случайно се получават 3 милиона и 700 хиляди лева на името на доктор Христо Кондов. Но той е друг доктор. Той е по вътрешни болести. Нали? И този шефа на банката веднага казва, така и така, тия пари са на нашия доктор, ветеринарния Христо Кондов. Значи на мене. Там имаше 2-3 човека. И докато стана, значи колко минаха 5-6 минути, излизам на улицата пълно с хора. И всичко ми се усмихва, кланя ми се, гледат ме като милионер. Аз викам, аз не съм. Те не са мои парите. Но никой не ще да повярва. Да. И после? После ти казвам. Председател на дружество Кавал. Пее в хора. Скоро почвам да го дирижирам. Да? Майка ти пристига и каза, Христо, много те моля, веднага да дойдеш да живееш вкъщи. Аз какво да правя, дойдох? Мама. Да? Разбирам. И какво разбираш? Ма тя нищо не ти каза, майката. Нищо не ми каза. На връщане на файтонджията само викаше по-бърже, а пък заваля един дъжд, светка се, гърми се. Аз толкова исках да дойда при теб, а пък си мислех, сега ако падне гръм и ме убие... Ще убие. Няма да го видя. Не. Ако ме разбере, че не си милионер... И че какво това като разбере? Но няма ли, ти затова няма да мислим сега, бе. Нали сме заедно, нали? Така, близо сме един до друг. Аз толкова исках да бъда близо до теб. Не, сега близо сме. Господин докторе, тъй ли било то? Аз, госпожо. Никакви обяснения, аз видях всичко. Как смеете, господине, в моята къща? Сеньора, Моля, стига, оставете ме аз да говоря. Кажете ми, обичате ли Евгения? Да, но аз по принцип... Достатъчно. Евгенио, ти обичаш ли господин доктора? Аз, мама. Ама като те питам, отговаряш, обичаш ли господин доктора? Да, мама. Ами, деца, щом вие се обичате, аз какво мога да имам против? Я се прегърнете. Прегърнете се сега. Така. Я се целунете. Вие сте вече сгодени. Честито. Целунете ми ръка сега. Това е. Тафинка, какво има? Ма те се обичали, нашите гълъбчета. Изувай! Докторе, обичам те като роден син. Евгения, дъщеря. Хайде ти пък, додето не се разплачеш. Аз така само, Тафинка. Сега, аз ще ви кажа, доктора, още нещо. Всичко трябва много бързо да се свърши. Аз ще ви кажа как ще стане тази. Тихо сега, аз не искам да ми се противоречи. Да, госпожо. Няма да ми викате госпожо. Да, мамо. Да, мамо. Я идете двамата сега в салона.
Айде, Евгенио. Ама не така. Нали сте сгодени? Я се хванете под ръка за... така, хайде. Още днес ще ги оженя и до вечера заминават за Варна. Ама толкова бързо, а? Ще чакам аз да ми го грабнат под носа. Нали виждаш какви усти са отворили? Като лами! Да го глътнат, да го изядат целия. Трябва да се поприготвим да видим. Какво ще се приготвяме? Аз съм се приготвила. Ти да не мислиш, че като спиш до 10 часа сутринта и аз спя до 10. В 4 часа съм станала, толкова нещо съм свършила. Първо съм отишла при поп Петра. Марийке! Марийке, веднага тук. Да. Да стъкнеш огъня, ама жар да има. Пържа ли ще пече? Умът ти ще печем, Марийке. Няма да ме питаш сега. Жар да има. Жар за какво? Жар ми трябва за кадилницата на поп Петра. След това взех, че отидох при кмета. Да уреда отпуската на доктора. Ама не му казвам за какво, така. Ама викаме, елате на гости с госпожата, пък те ще кумуват. Браво, Давинке! Ще ги остава да ми грабнат те доктора под носа. Ама какво седиш, толкова работа има още да се свърши? Нали ще им трябват пари на младите, заминават? Пари? Ами пари, разбира се, нали ще идат във Варна, по от Варна ще идат до София, па ще идат малко да видят Италия, насам, натам ще им трябва. Я напиши ти един чек, аз мисля на първо време 80 000 стига. Ама, Давинке, взете има пари, как ще го дам? Не! Да не ги бутаме тия пари. Верно, да не ги бутаме. Сега пиши. 80 000 викаш. 80 000. Аз викам, те са 80 000, там са и 100 000. Ще напиши един чек за 100 000. Напиши за 100 000. Какво имаш? Дойдоха две госпожици, един господин и господин Александър да се стига. Сега ще дода. Какви са тези гости? Това са пък Иванка и Марийка, покани ги да додат заедно с Петри и Александър. Те пък нека бъдат шафер и шафер. Ето, готов чека за 100 000. На първо време стига. Стига на първо време. На първо време стига. Добър ден! Таско, носиш ли документи? Как нося ги, бе? Обещах да я свърша, аз тая работа свърших я. Ето ги. Ама на главата на поп Петра до сега съм седял. Не мърдам, докато не всичко. Значи сватба, Сватба, сватба. Какво, госпожа, да няма някаква грешка? Няма грешка, няма. Значи, заслужи ризата, Заслужи, ама де поп Петра? Попа се отиде вкъщи да се вземе тъкъмите. Ей, сигичка ли? Какво, Мари? Кметът и папа дойдоха. Ти заключи ли вратата външната? Дай ключа. Пускам го. Там е най-сигурно. Край! Свършено! Никой вече не може тук да влезе, никой от тук не може да излезе. Давинке, виж как стана сега. Заглавието ще бъде венчани. После научаваме се, че нашият политически приятел господин Никола Масларски, едър земевладелец, е венчал дъщеря си, симпатичната госпожица Евгения Масларска, с младия и много обещаващ ветеринарен лекар господин доктор Христо Кондов. Честито и тъй нататък, и тъй нататък. Няма да го напечатат. Как няма да го напечатат, ма? Че защо поддържам аз Патре, че няма да го напечатат? Айде. Абе, какъв е този жълт автомобил, бе, Давинке? От сутринта нагоре-надолу щъка само. Автомобил като автомобил сега, голяма работа. Ще го напечатат, Давинке. Още как ще го напечатат, всички ще го прочитат и ще кажат: глазяла на твоя Масларски, бе! Върви му! И той милионер, и взете и той милионер. Нека да не бях аз, че ти щеш да видиш 1 милионер. Право, тая работа ти я свърши. Величествено я свърши. Чисто по кавалерийски я свърши. Мина се с кадрона над тях. Смаза ги, премаза ги и ги стъпчи. Слушай, аз съм военен и ги разбирам от тия работи, Военен. Защо барем лъжеш хората? Какъв военен, като си бил само околийски началник? Военен, айде. Да, ма униформа съм носил, сабя съм носил, виси. Айде, мълчи, моля ти се. Що войни минаха, хората се биха, мряха. Ти си седя вкъщи, че имал мелници, човек. Съгласно закона, аз изпълнявам закон. Вземи да ги прекараш тези на сметка. Боже, уж нямаше да харчим парите. Хвърчат. Няма що сега 100 000,
чек на Зетя, айде да има 5000, докато осребри чек, айде на Евгения 10 000 да си има и тя пари, парите хвърчат. Но така, ама сватба, ама не 10-8, сватба е това. Ама той е нашия Зет, той пък никъде нищо не си платил. На хазаите за 2 месеца не беше платил, платих. На шивача 4 костюма ушил, не платил, платих. Гостилницата, дето се хранил, въобще не плащал, платих. Ох, тази зара рано додоха всички, на всички платих. Ама, виж кома да финке, бе, така са милионерите, бе. Не, че няма, не, че не иска. На тъй, да се съберат повечко пари, че да плати наведнъж. Милионерски обичай. Честито! Честито! Още веднъж честито! Честито, госпожа Масланска, честит Зет, господин Масланска. Сядай. Абе, ида насами си мисля, че викам, каква стана тя? Основахме дружество Кавал и айде сватба. Сватба, байтанка! Ама той за тъй името такво сте. То Кавал значи сватба. Тай. Кавал значи сватба. Кавал значи сватба. Господари, 2 човеци дойдоха. Какви човеци, ма? Не ги знам, 2 с мустаци. Сигурно ще е нещо по изборите. Аз ще ги приема отвъде. Айде. Ще отида и пак ще дода. Та стана тя и на госпожа, какво да кажа? Абе, Евгения взе голямата печалба, а другите останаха с празни ръце да гледат. Ох, какво ли правят сега, какво ли говорят? Тъй да има от някъде тъй, да ги видя какво правят. Нека приказвам, защото не ме интересува. Ще се сгодяват на сила. Що е доктора да не е дете? Че доктора е мъж. Ще вземе тая, която си иска. Ама разбира се, аз много се радвам, госпожа. Кой каквото ще да си мисли да приказва, аз се радвам. И сега да си призная, сега с доктора не сме екрани. Не сте. Ама тъй сме си воидисали. Сега ние с него започваме и на работа. Голяма работа, госпожа. Той ме обеща. Каква работа? Какво обещал? Той е такова, той не е, нищо не е обещал, обаче... Ама той нищо не може да обещава. Да. Той сега ни е нещо като син. Какво ще обещава без да ни пита? Какво обещава? Не, той нищо не е обещал. Той едно цигаре обеща. Каза сега като отидат на едно цигаре ще ми донесе. От сватбеното пътешествие едно цигаре. Но цигаренци, нищо не е обещал. Депутацията, Винке, дошли да ми кажат, че ще гласуват за мен. И тъкмо тези, дето бяха с Бубев. Дошли като агънца кротки. Господин Масларски вика, ние ще гласуваме за вас. Искам да ми идват в къщата вътре. Кой знае каква кал са довлекли. Няма що сега да Финке, народ е това. Народа може и малко кал да довлече. Глас народен, глас Божий. Сега ще видите какво нещо е кмет. Има ли сме до сега ние кметове? Няма ли са? Направили са нещо тези кметови? Нищо не са направили. Тук трябва реформи. После направи сега кметовите. Като падне някой кмет, да извадят фенера пред къщата му и да го сложат пред къщата на новия кмет. Реформи трябва, преди всичко улици. Така прави, дълги, като погледнеш от един край, да се види чак от другия край. И канализация. Канализацията може да почака. То не се вижда. Преди всичко улиците трябва да са прави като свеж. Да дойде някой чужинец да погледне и да каже: браво, бе! Кой ги направи тези улици, бе? Кмета ги направи. Аз съм военен и ще го направя. Не ми мига окото. Ще разрежа този град поне на 100 парчета, ще го разрежа. Харт насам, харт! Абе, бай Таско, какъв е този жълт автомобил? Цял ден щека нагоре-надолу. Бе, видях го и аз, ама не знам. От заранта го гледам снове. Ту в общината, ту банката. Един млад човек тъй гледам в него. Казват, бил милионер. Бе, милионер, глупости. Не, тъй казва, де, то не че то сега милионерите да не никнат като гъби. Милионер, никакъв милионер. Един милионер имаше и ни го взехме. Аз мога да се видя това. Заповядай! Добър ден! Честит Зет! Честит ви Зет! Благодаря, заповядайте, сядайте. Мерси. Господин Фърков, тук до мен ще седне. Благодаря. Вика,
Викам на Михаля. Късно идем, викам. Сигурно са изяли вече бомбоните. Има още. За вас има. Госпожа, вие не ми казахте, ама аз се научих. Една птиченце ми каза. Госпожа, ако знаете колко много съм се зарадвала. Колко много съм се зарадвала, като научих. Хората си приказват той, но и Евгения такава, онакава, болна, кашля, не знам какво. Викам, я да мълчите, че има ли друга госпожица в града като Евгения, че коя може с нея пък да се сравнява, че коя оная Христина ли? Ако знаете колко много съм се нервирала, когато научих, дето хората разправят, че Христина се била сгодила за доктора. То не е било никога, защо вярвате? Не е верно. Не, аз не вярвам. И никой не вярва, но тя сама се ги разправя, де. Господин Масларски, към вас нещо радостно имало, ще ли да ви избират за кмета? Отде знаете? Едно птиченце ви каза. Да, народът е разположен. Народът иска. Искат, всички искат. Искат. Викам на Михаля, викам само да си пуснеш гласа за някого друг. За господин Масларски и това е за никого друг. Какво е, бе? Дай, телеграма. Сигурно е от младите. От младите. Приветствия от морето. Точка. Щастливи сме. Точка. Хиляди целувки. Точка. Евгения и Христо. Точка. Как няма да са щастливи? Ах, милите, представям си сега на луно и море. Един до друг. Първа ли телеграма получава, госпожа? Че как първа? Всеки 2 часа по една телеграма. И все хиляди целувки. Хиляди целувки. Милионери, нали са и целувките им много. Ами нещо разправя, че в града дошъл още един милионер. Това е с жълтия автомобил. В града го видях сега, преди малко. Ама госпожа, защо вярвате? Те милионерите вече станаха повече от кило просо. Нека, госпожа, нека. Че и ние да си вземем по един. Видяхте го, къде го видяхте? Ами в сладкарницата с Бубев. Седяха на една маса. С Бубев? Да. Не е милионер. Не е милионер. Не е милионер. Как милионер с Бубев? Байтаско, иди виж каква е тая работа, бе. Може да развалят изборите, може да пуснат някой лев и да ни объркат работата. Отивам. Идей си седя. Отивам да го видя, що за птица е този милионер. Милионер. Глупости. Айде, агент-провокатор. Сега са младите така, бе, тъфинке. Нямат пукната пара в джоба си, ама се качи на автомобил, се разхожда като че ли е княз. Фасони, дето викаш фасони. А ние и имоти имаме, и чифлици имаме, какво ли нямаме, и пак се возим по-старому, с файтони и с вънци. Милионер. Глупости! Честит ден, господин Заслав! Сядай, кой къде да верете сега? Фанки, кога ще поздравим и теб? Гледам водите се с Чунчев, пак още ни годеш, ни сватба. И то ще бъде госпожа Твърди. Щом председателя на дружество Кавал даде пример, всички ще го последват. Така беше едно време с дружество Френска реч. Така е. То сега идва ред на господин Любенов. И на господин Любенов ще му намеря аз една булка. Дай Боже, аз браковете имам трудности. Дай Боже. Само Христина няма да се ожени, тя чака някой милионер. И сега като идвах насам, видях Христина с Бубев и оня там в сладкарницата с жълти автомобил. Фанки, кой е той човек, ма? Милионер бил. Айде пак милионер. Айде, оставете. Сега всеки, който доде се милионер. Не дейте така. Чакай сега, Фанки, това човек Ерген ли? Женен ли? Ерген. Такъв един красив, елегантен,
с роза, тук на бутониерата. Въобще личи си, че е милионер. Стига, бе, милионер. Господин Маславски, верно е. Той дохожда в банката, приказва с директора, милионер бил. И автомобилът е негов собствен. Не вярвам. Аз също не вярвам. Не вярвам. Глупости. Това са приказки, милионер. Пъргофахти. Къде, бе? Къде, госпожа Фърго, защо не? Ние да си вървим. Моят мъж има един маниер, тук само си гледа часовника. Няма да се отучи този човек от този маниер и това е. И то ставаме вече и неудобни за хората. Не, ние да си вървим, ние право в къщи отиваме. На нас милионери не ни трябва. Така, айде, довиждане, госпожа. Довиждане. Тя тъй казва Фъргова, но сега сигурна съм, че ще отиде право в сладкарница. Тя пък си мисли, че нейното миче, щом го види милионер и хоп, ще го вземе. Господин Маславски, вашият зет, докторът, си изтеглял парите от банката. Кои пари? Милионите. Не е вярно. Изтеглял ги. Самичък, нашият касиер ми каза. Чунчев казва, олекна ми касата, милионерът си изтегли милионите. Аз не знам такова нещо. Че ако докторът си изтегли милионите, да Винка, ние щяхме да знаем. Виж ги сега какво взеха да приказват. Който има пари в банката, той ще им бере грижата. Ако иска, ще ги изтегли, като не иска, няма. Ама къде са? Ние да вървим, ще идем към сладкарницата. Да видим он е милионерът, де. Ама той не е милионер, не дейте тук. Ами щото и да е там да го видим ние. Айде довиждане. Ама вие го вижте, ма да знаете, че не е милионер. Вие пак си го вижте там. Кой знае някой, кой е такова? Който е чудно. Какво става? Нищо не разбирам. Влизай, бе, байтаско, какво седиш, бе? Казай какво има. Ходи. На сладкарницата хора, яйце да хвърлиш, няма къде да падне. Абе, който имал дъщеря, там я довел. Видя ли го този, дето казват милионер? Какво прави? Видя го. Говори с Бубев и с Христина. Христина се смее една такава, а като ма видя, започна още повече с нея. Ей, безсрамница. Нека се смее, бе, нека се смее, бе. Абе, байтаско, ти май ми се виждаш отчаян. Какво? Мислиш, ще попречат за изборите ли? Глупости. Те нямат пари, бе. Те нямат пари. Раздръпкат там някой гологан. Ние с милиони си играем, бе. Пак ли е телеграма? Не, писмо. Дай го, де. От зета, да вига. Аз да ти казах. Ето го милионера, бе. Това е милионер. Отвори го, аз да си извадя очилата. Те ще ме разправят. Той ми пише човека, доктор Кондов, милионера. Дай да вига да го прочетем. Ето, обични ми мамо и тате. Ето, възпитан човек. Веднага, позволявам си да ми нарека тъй, макар че с тия редове ще ви причина неприятност. Неприятност. Каква неприятност? Чета. Да. Вярвам да сте научили вече истината, но аз съм длъжен и аз да ви я кажа. Милионите е да напак за милионите. Его милионера, бе, какво ще ми... Чета да Винке. Милионите, които бяха в банката, не са. Така. Какво? Я чете, какво не са? Не са мои. Ето. Как не са? Нада Винке, да й пише. Милионите в банката не са мои. Ма какво четеш ти? Не можеш да четеш. Къде го прочете това да са мои? Не са мои. Не са мои. Ти ще ми кажеш. Ето. Те са на друг един човек. Мой съименник, с когото освен името нямам нищо общо. Малвата, че милионите са мои, беше една шега. И ако имам вина, тя е тази, че премълчах истината. Въх ми сега. Видя ли какво стана? И допуснах да се повярва тая малва. И от вас. Направих това, защото виждах, че вашето упорство изчезва и нашия брак с Евгения става възможен. Ако това е измама, едничкото и изкупление е нашата голяма обич с Евгения. Обича се, значи. Занапред аз ще направя всичко, за да спечеля вашето доверие и да заслужа вашата прошка. Ами сега? Ама това не може да бъде. Да, доктора не може да го е писал. Не, да Винке, писал го е. Ама скъси го това писмо, не е негово писмо. Ама да го скъсам, като го писал човека, какво да правя? А сега? Да Винке. Ама как може така, бе? Да, може. Ама това не може да бъде така. Аз знам, че това не е така. Не кажи ми, че не е така. Така е, да Винке, ама... Така е. Виж сега да ти кажа, да Винке, сега доктор е добър човек. Нали?
Доктор добър човек пиле и Евгения нашето момиче го обича. Да се вземат. Ах, как ми измами този човек, той е разбойник. Телеграфирай, веднага да се връщат. Къде се връщат, бе? Веднага полицията да ги издири. 100 лева му дам. Веднага да дойдат тука. Да ви ги даде. Оле, Господи. О, майчице. Ама аз тази работа не мога да оставя така. Кой ще върши? Аз трябва да отида. Къде да отида? Аз трябва. Не знам. Да замина във Варна. Хубаво. Я да се обадим на владиката да видим. Владиката, бе, владиката. Я всичките министри да разберат тая работа, да им кой ще направи. Не, аз да минавам. Пусни ме. Пусни ме да замина. Къде е влака? Влаковете? Къде ги влаковете? Къде отидете? Вика, излагам. Заминах. Айде, те повторя. Ох, отиде ми фабриката.